Започват новините МС, с мен Атанас Атанасов. Здравейте! Първо към разпространение на коронавируса. 1218 са новите случаи на COVID-19 в страната. На фона на направените 25020 теста за последното денонощие. Починалите са 47 души, а като излекувани са записани 1147. Новите случаи във Видин са 21, в Монтана 12, а в Враца има нови 28 заразени за денонощие. Направени ваксини за последните 24 часа са 6659. Светът влезе в нова надпревара с коронавируса, наречен от Световната здравна организация Омикрон. Световната здравна организация посочи, че той има множество мутации, някои от които са обезпокоителни. Освен в Южна Африка, където беше идентифициран за първи път, Омикрон вече се среща в Ботсвана, Белгия, Хонг-Конг и Израел. Стотици пътници, които влязоха на територията на Европа от Южна Африка през летището в Амстердам, се тестваха за коронавирус. 61 от тях се оказаха положителни. До часове ще се разбере дали са донесли Омикрон. Бяхме на ваканция за 2 седмици и сега се надяваме да можем да се прибереме след теста. Все повече страни ограничават самолетните линии от континента. След Великобритания и Съединените щати замразяват полетите от Южна Африка и други 7 страни, сред които Ботсвана, Зимбабве, Намибия, Лесото, Мозамбик от понеделник. А на острова, в районите, в които е засечен новият щам, предстои масово тестване. И двата случая са свързани с пътуване до Южна Африка. В щата Нью-Йорк пък е въведено извънредно положение във връзка с Омикрон до 15 януари. Обявени са спешни стъпки за разширяване на болничния капацитет и за гарантиране, че болниците могат да се справят с всякакви предизвикателства, породени от пандемията и новия вариант. Австралия също отменя полетите от редица държави в Африка за 14 дни. От Кейптаун изразиха несъгласие с ограничаването на полетите и че би трябвало да бъдат похвалени заради бързото откриване на новия вариант. Отличната наука трябва да се оценява, а не да се наказва. Забраните за полети са неоправдани. Реакцията на някои от страните са напълно в противоречие с нормите и стандартите на Световната здравна организация. Здравните експерти смятат, че трябва да минат няколко седмици, за да се прецени какво точно е действието му. Но повечето са на мнение, че сегашните ваксини ще са по-малко ефективни срещу него. Проучваме неговата преносимост и издръжливост. Остават в сила мерките, които препоръчваме – вакцинация и дистанция. За сега направените изследвания показват повишен риск от инфекция. Държавен строителен контрол започва проверка на площад Йордан Радичко в Берковица след масово недоволство срещу новият ремонт. Припомняме, че общински съветници се обявиха против паветата, които се поставят на емблематичния площад. А общината трябваше да сформира комисия, която да търси решение. 3 месеца по-късно площада е довършен, а паветата започват да се вадят. Алармират наши зрители. Що се махне оградата при положение, че това е строителна площадка и там, освен надзора, компетентните органи и фирмата, друг няма работа в момента? Защо го разградихте преди да се издаде 15F16? Аз съм разградил. Кой издава разрешението да се разгради? Аз със сигурност не съм. И да продължа само, тъй като въпросът е свързан, с колко ни струваше пред тази част пред Бирхалето, която не е включена в този проект и за която всъщност имаше проект по МИГА, който не е одобрен, няма финансиране, колко ни струваше това, точно пространството пред бившото Бирхале и по какъв начин беше възложено и на коя фирма. Благодаря. Госпожо Калман, имате думата за това. И сега и тогава господин Пантелев, когато бяха 2 публични обсъждания, не едно, 2, когато проектът стоя на страницата на община Берковица и вие присъствахте, и тогава и сега ще ви кажа, че в заданието от 2014 година, когато е възложено на фирмата изпълнител да направи проект за центъра, няма 3D задължение да го направи. Така че няма как да изискам от фирмата, която да е спечелила, да направи 3D, след като не му е възложено и не му е заплатено такова задължение. Така че и сега и тогава ще ви отговоря по един и същи начин и мисля, че ние ви отговорихме на този въпрос, включително госпожа Теодосия. Дали са присъствали други, не са присъствали колеги,
Ние сме качили на страницата на община Бърховица, би било добре всеки един, изключая съветниците, и го четахме като грешка, че когато има такива обсъждания, че когато имаме нужда да присъстват общинските съветници, в по-голямата си част някой във времето работят, не четат всички съобщения, които излизат на страницата, би било добре, ние да изпращаме към вас покана, да ви върнем внимание, че в еди кой си ден и час ще има обсъждания или среща по проблеми, които са важни за нашето общество. Колкото до оградата, значи има надзор, има възложител, има мой представител, това е госпожа Галина Борисова, има и проектант, които са взели решение кога ще се махне оградата от строителния обект. И това ще бъде проверено в понеделник от Реда Лиска и Деска София. Още по темата в Доброто Северозапад и на нашия сайт. Оставаме в Берковица, за да ви разкажем за първото спечелено дело заради клевета във Фейсбук. Районен съд Берковица наказа жена с глоба за публикуване на клеветнически твърдения в социалната мрежа, в които обвинява общински съветник, че е купувал гласове. Като отчете, че по делото няма доказателства за извършени от общинския съветник престъпления срещу политическите права на гражданите купуване на гласове, съдът призна 41-годишната берковчанка за виновна, че е публикувала във Фейсбук клеветнически твърдения срещу общинския съветник. Тя беше осъдена да заплати сумата от 1000 лева обезщетение за парични неимуществени вреди, както и 1113 лева направени разноски по делото. Последен ден на преговори за съставяне на кабинет с мандат на Продължаваме промяната. Две бяха темите, които участниците обсъждаха – финанси и международни отношения. Сега е време да платим за всичко, което различните групи договориха през изминалата седмица. Така започна последният ден от преговорите между партиите за съставяне на кабинет. Политиците си стиснаха ръцете, че минималната работна заплата трябва да се увеличи поне до 700 лева. Данъците на практика остават непроменени за до година, което означава, че понижената ставка на ДДС заради пандемията също се запазва. От БСП настояват за внимателен подход и прилагане на европейски опит при формирането на бюджета. Българската държава последните 2-3 години е държавата, която отделя най-малко средства от брутния си вътрешен продукт да решава социални и икономически проблеми, което не е приемливо и ние все пак съобразявайки се според нашата черга, трябва да се простираме така, че ролята на държавата да бъде засилена. От БСП и Има такъв народ предлагат данъка добавена стойност за някои храни да се намали. Двете партии се обединиха около идеята да има семейно подоходно облагане, което включва и помощи спрямо броя деца. От партията на Трифонов искат още да отпадне данък уикенд и лихвите върху депозитите. Имаше в началото на годината редица работни групи, които под, така да се каже, ръководството на Министерство на финансите. Мисля, че е време този процес да завърши. Със сигурност ще и облекчи административно процедурите, а и съм убеден, че ще доведе и до по-висока събираемост на данъчни приходи. От Демократична България настояха за одит на КТБ. Искат и социалните мерки да останат. Считаме, че от първостепенно значение са тези, които са свързани с справяне от последствията от COVID-19, като смятаме, че мерките 60 на 40, 80 на 20 и подобни, ако ще се разработят, трябва да бъдат запазени. Разбира се, с оглед резултатите до момента е необходимо да се приложат дребни промени, но като цялостно смятаме, че трябва да бъдат запазени. Партиите се договориха и за отпадане на спорната наредба Н18 през пролетта. Дефицитът в бюджета, който предвиждат от партиите, е между 3,5 и 4,5%. Роднини посрещнаха двамата изписани оцелели в адът на Струма. Вижте повече. 17-годишно момиче и 49-годишен мъж бяха изписани от столичната болница Пирогов и транспортирани в клиниката за пластична хирургия в Скопие за последващо лечение. Със сълзи на очите ги посрещнаха близките им. Тук сме заради внука ми, що има 16 години. Има пластична операция на десната ръка. Има изгореници на левата и малко на челото. Това е све пластична операция. Малко е в шок. Ама
ќе се стърпиме сега, тоа е тоа. Пристигна колегите од психијатрија со цел да се даде и психолошка поддршка, што е многу битно во овој момент, така да сме целосно спремни да ги преземеме пациентите и тука да продолжи лекувањето. В понеделник, ако состоянието на други трима од пострадалите позволява, също ще бидат транспортирани към Скопје. Сите се во стабилна состојба и сите се со полесни повреди, освен едниот пациент кој што имаше два хирушки зафати, еден за поради скршеница на подколеницата и друг поради нешто посериозно, скршеница на два пршени, и тоа е во стабилна состојба. Очаква се до края на следващата седмица всички пострадали в катастрофата да бъдат изписани от Пирогов и транспортирани в Скопје. И към времето. Днес облачността временно ще се разкъсва, а в места с трайна мъгла видимостта за кратко ще се подобри. При вечер облачността отново ще се плътни и от югозапад ще завали дъжд. Ще духа умерен, северно от планините и в източна България временно силен вятър от юг-югозапад. Остава топло с максимални температури между 14 и 19 градуса, в места с трайна мъгла по-ниски 6-9 градуса. Над планините ще преобладава облачно време, по върховете ще е мъгливо. На отделни места, главно в Рила и Пирин, ще превали дъжд, над 2000 метра сняг. Остава ветровито с силен и временно бурен югозападен вятър. Максималната температура на височина 1200 метра ще е около 7 градуса, над 2000 метра около 1 градус. Такива са новините до този час, още на сайта ни mediaseverozapad.com. Доброто Северозапад продължава, останете с нас.